Здравейте, сенки! Аз съм Shadow на 1210 и днес ще ви покажа как да си направите един редстоун номер. Не знам дали е редстоун. Първо вземате дърво, врата, TNT, treasure plate, и примерно да кажем cobblestone. Първо, все едно си строите някаква така мизерна къща. Само да построя. Така. Не така. Правите и под някакъв брицан. Така. Само да построя къщата и ще ви покажа. Това тъпо мучине. Само и торч да взема. И я осветява също. И първо прави така. И така прави някаква рандом дупка и я пълни с цялата стеницата. И къде? И тук. След това тук слага примерно дърво. Treasure plate. И тук слага някакъв блок, ама да не е от пода. И примерно това, ако искате да издразните някакъв приятел, дето ви е направил гадно. Примерно някакъв приятел, чак само малко да взема кирка, че много бавно неща. Някой приятел се прибира и вика, що пода ми е различен дек. Чупи това, за да го остави. И обаче пада на Treasure plate. Това и вика, коста е. И къщата му гръмва. И намерих ябълка. И това бе за този епизод. Надявам се да сте го харесали. Коментирайте, оценявайте, дайте положителен вод за този клип и чао!